Грузията, в които 2 дни ви предстои да посетите и един от най-красивите и зелени острови на Гърция. Това е остров Тасос. Първата ни спирка днес ще бъде малко над град Серес, в един манастир, нарича се Тимио Продромо, или преведено на български Честни Претеча, където се съхранява парче от кръста, на който е бил разпнат Исус Христос. Този манастир наистина ще чуди с много красиви гледки и самото изкачване до манастира е също много интересно, но това ще го оставим за по-нататък, за да можете сами да усетите природата около манастира. Около обяд по програма сме предвидели пристигане в Кавала, където по програма също ни предстои посещение на Старата крепост, паметника на един от най-видните жители на Кавала, Мехмед Али Паша, турската имарета, аквадур Камерес, много красивата морска алея, след което ще се отправим по посока Керамоти, откъдето ще хванем ферибота за остров Тасос от общо 20-те действащи там манастири. Също така можем да посетим една фабрика за изделия на бижута, стига да е отворено в неделя, предния ден. Аз днес след обяд ще имам нужда да позвоня и да потвърдя посещението ни там. След което пътуваме от остров Тасос и прибирайки се за България ще минем през град Филипи. Това е градът на Филип Македонски. Там историята е наистина много богата и много интересна. И да се надяваме, че живи и здрави, утре вечерта ще пристигнем в България с вече много повече опит и впечатления и красиви гледки, натрупани от екскурзията. Надявам се, силният дъжд ще ви плаши. Предполагам, че за това времето ще бъде малко по-благосклонно към нас. До тогава не ни пречи да пътуваме и с дъжда, минавайки покрай интересни обекти. Аз ще ви разказвам за тях. Обекти, които са част от гръцката история. А в Северна Гърция, както знаете, не е рядко тази история се преплита и с историята на България, така че ще имаме възможността да съпоставим някои неща и интересни исторически факти.